Виждате ли тази чиния? Тази чиния я снимам на стената на един магазин, който съм ви показвала много често. В страницата има качени много снимки. Ако се сещате, имаше един зелен стъклен сервиз с рисувани момини сълзи. Тук съм ви показвала и детския сервиз на принцеса Ана, който магазин обаче в момента е затворен и е затворен от доста време. Всъщност забелязах този сервиз още в началото, когато се преместих в Лондон. И не пропускам случай. Вие знаете, когато мина от тук, да го снимам, да ви го покажа за тези, които са идвали, за които сме идвали заедно. Прекрасни неща. За съжаление, много по-малко от това, което беше в началото. Защо ви водя тук? Разбира се, че има защо и разбира се, че ще ви кажа. Помните ли чинията в началото? Има една много интересна история, свързана с шарката на тази чиния. Ето вижте сега тук и слона, защото после ще ви разкажа и нещо и за него. Ето ни отново. Намерих се на Свенци, къде да ви покажа нещата. Аз очаквам две приятелки, така че ако се появят, не се очудвайте. Аз се намирам в едно приказно място. Снимала съм кадри, после ще ви покажа всъщност. Ето малко така. И ето малко така. Мястото се нарича Лебедът, но всъщност е в издателство, книжарницата на едно издателство за луксозни каталози. И като казвам луксозни каталози, говорим за всичко. Като започнете от географски места, картини, мода, всеки, примерно Кристиан Диор, Шнел и така нататък, до най-скъпите яхти в света. Си правят определени каталози, които са прекрасни. Аз съм направила снимки, така че ще ви ги покажа. Но, какво исках да ви покажа, след като ви акцентирах на онази чиния? Какво се случи всъщност? Кое ме накара да се разтърся за нещо много интересно? Съвсем скоро бях на едно изложение, което наред с хората, които знаят какво продават, има и естествено хора, които не знаят какво продават. Там на самото изложение открих нещо много интересно. Всъщност, ако трябва да бъда максимално откровенна, аз също не знаех какво купувам. Да. Въпросният чайник, който сега ще отворя, много внимателно. Сигурно е лудост да го мъкне из Лондон. Така. Тотална разрушития, нали? Сега аз лекичко ще ви покажа детайлите и после ще започна да ви разказвам за него. Не знам как вие откривате, дали търсите история на нещата, които откривате. Решавайки да разнища историята на този чайник, започвам откъде? От бранда. Брандът е Томас Гуд и какво намерих в интернет за този магазин. Намира се в стария красив лондонски квартал Мейфеър, създаден през 1845 и за първи път отваря врати за клиенти на дребно през далечната 1875. Проектиран от Ернест Джордж и превърнат в най-големия магазин за сервизи в Лондон от сина на Томас Гуд. Предприемчивият Уилямс Гуд обикалял света не само в търсене на най-добрите дизайни на класически и костен порцелан, но предоставил едно персонално, уникално обслужване на големите семейства в Европа.
Бизнес с клиентела от този калибър продължава и до днес. Любопитни факти около магазина. Един от тях е дългогодишната връзка на британското кралско семейство с магазина, като кралица Елизабет II често прави поръчки при тях. През 1981 година кралица Елизабет II прави поръчка в магазина за създаване на сервиз за вечеря като подарък на Чарлз и Даяна по случай сватбата им. Тук ми става много любопитно да видя какъв е модела на сервиза, но и това ще се опитаме да издирим. Всъщност първата поръчка за кралското семейство е през далечната 1863 година. Още един любопитен факт за този магазин са слоновите близнаци. Те стоят като стражи на улицата пред магазина още от викториански времена, а през 2015 година единият слон е бил предоставен като централен елемент на изложбата в галерия Тейт Бритън. Първоначално тези слонове са били поръчани да стоят на входа на щанда на Томас Гуд на Парижката универсална изложба от 1889 година. Слоновете са най-големите като височина поръчки, поемани някога от фабриката Минтон. Сега тук ще намекна лекичко за качеството на Минтон, който за съжаление все още не е дооценен в България, но да се върнем на животните. Високи са 7 фута, което е около 2 метра и 13 см с издълбани стойки от албанос. Те са един от най-добрите примери за силата на изкуството в керамиката. Тези слонове продължават да бъдат синоним на марката Томас Гуд и на самия Мейфеър до ден днешен. Въпреки че слоновете не се продават, са си достатъчна причина да се отскочи до там, за да се видят и обещавам ви, ще сторим това първо за да кажем здравей и второ за да видим какво има изложено в голямата зала. Казвам в голямата зала, защото снимките, които виждате, са от малкия, вечно затворен магазин в последните година и половина в близост до Нюбон Стрит. След като издирихме историята на бранда, сега да разгледаме самия чайник. Спомняте си първата чиния, която ви показах, нали? Този чайник и онази чиния имат един и същи бордюр. Чинията, която видяхте, е част от сервиз, който е поръчен в миналия век от краля на Румъния, който пък е братовчет на Фердинанд и нещата се навръзват едно след друго. Само, че тук любопитното е надписът Ау Ауир, да го произнасям правилно. Това е местност в Гълфа, която е принадлежала на дидите на сегашния емир на Дубай, което ме навежда на мисълта, че може би е поръчка за самите тях. Много неизвестни има, които да се решават, но имам план. Първо да го покажа на самият магазин Томас Гуд и да видим тяхната реакция. Може би те знаят доста повече за самата история. Ако това наистина е поръчано от емира на Дубай, неговото име е много близо до Лондон и мога да се свържа и да го покажа и на тях. Може би вие пък имате доста по-добра идея, която съм готова да чуя. И в очакването си на идеи от вас съм толкова щастлива, че покрай един красив чайник успях да науча десетки неща. История, география, любопитни факти. Надявам се да се роди една добра история от всичко това. В същото време искам да ви благодаря, че като един Шерлок Холмс разискваме нещата заедно. Прекрасен ден!